Здравейте, приятели, аз съм Ибра София. Много специални поздрави за един готин рожденик, за Янко, по случай неговия 18-ти рожден ден. Поздравите са от моя брат от Тахири, Танде, и неговата съпруга Ангелина и неговия син от Дейвид. Само и само за най-готиния рожденик, за Янко, като ти пожелава да си жив и здрав, много да ги радваш, Бог да те пази, брат ми. Само и само за цялото семейство. Учини ми живот срещи, сине мой, Янко мой. Само туке живи на мълчаво, еданте скоро. Сои си манту, ке ме кадава мълчаво, Янко. Мълчаво. Живи здрави, Янко.